Здравейте всички, аз съм Слендър Гейм, тук при мен е един приятел и сега ще играем минигеймс. Аз съм Зиоплей. И това е първи епизод от минигеймс. И сега ще щупа блока. Така. Какво? И сега ще почнем коя игра? Сплек. Сплек. В Flower. това където стартва. Мъшро. Луден мъшро. А, не. Това стартът е вече игра. Не. Лоби. В Flower. В Flower, да. Добре. Потом. Ела на джъмпа. Да го минем. Къде си? Ела тук. О, сори. Така. Аз съм го минал. Целия. Аз да ама. Не искам да го мина докато почнат. Сак. Може да минаваме джъмпа на Hunger Games. Той е доста готин. Знам го. И Нищо. обратно. 20 секунди до сплека. Чакай. Той ще го тронем, да му лагне. Прескочих всички. Ти си геймър. Аре, почваме. 10 секунди. Да, трябваше да кажа, IP ще бъде в описанието. Супер. Мини геймс. Бързо, долу. Да, сетих се. Аз съм за тебе. Ще пазвам, ще прикривам. Ето те. Мале, ако остъпа то прежърпа и това ще ми случи. Аз съм горе. Аз не можах да се стрелям заради Умирай, това. падни. Ето, аз падах. Ама аз те ударих, човек. Аз съм най-отдолу. Къде да се скрия, няма къде. Аз съм най-отдолу, така. Целият екшен, после трябва да ми кажеш. Мале, тук един го тровам, човек. Да. What the fuck? После трябва да ми кажеш името ти да гледам. Slender Games. Аре, падай бе, човека с яйцата. Падай бе! Ти не го бутна. Кой дали съм бутнал? Ей, няколко. Аз ги бия. Изкаже после Hunger Games. Аре. Hunger Games. Пари на 4 моята любима арена. Айде, мри. И няма да умре. Аз съм дофрил. О, кокошка! Виж! Какъв съм? Имаше беба кокошка. Долу сме всички по мене! Виж, аз съм за тебе, спокойно. Виж го сега, ще го трона. Не би мене, бе, умник. Ево, то там ще го трона. Ще отида при него го трона. Аз съм... Опа! Плейгън, Бегай! Падна ли? Майко. Само си то. И то падна, човек. Парагон Спарко, пак ли победи? Да, пак победих. Хайде! Survival Game! Добре. Кой текст си? Кой е тука? Кой е този пага? С кой текст пак си?